преди да почнем да говорим. А сега всички заедно да я поздравим! Честит рожден ден! Още веднъж! Честит рожден ден! Я да видим, ще може ли да тухне свещичките сисата, като е станала толкова голяма? Айде, да ни горе правичка, да ви да можеш да я духнеш. Да ни правичка. Честит рожден ден! Духайте, духайте!
Conectamos. Aí, види? Тази сила се. Заповядай. Заповядай. Заповядай, Натаня.